Пътят от Нотингам до Ливерпул е кратък в географските представи и твърде дълъг във футболните параметри. Това е пътят на червените в битката с два от шампионите на Европа. Някои нарекоха сензация победата на ЦСКА над носителя на Европейската купа на шампионите Нотингам. А ние с филмовата камера отблизо тръгнахме по трибуните, където се развяваха червено-белите шалчета и знамена, по терените на Англия, Испания, Федерална република Германия, Полша, Франция, където отборът, наречен от нас червените, чертаеше своя знаменит победен път.